Този тиган е страхотен. Запържвам си пеленце в масло. Сложих си лют червен пипер, каен пепър, магданосче, ситно магданосче, черен пипер, чесън на прах. И ето тук имаме едни картофки, които вече са готови. Сега ще сложа малко от тази подправка на Маги 10 зеленчука, да вкусим да е соленичко и да има зеленчуци. И после слагам едно страхотно гъбено сосче. И това ни е вечерката. Готови сме. Легнах си в 12:20 някъде и половина и съм станала към 11, след 11. Вау, голям сън. Какво е това на муцуната ми? Сенки и червил от натурални продукти. Имам само един проблем, че май не съм маха. Пробвах да ги изтрия сенките и не стана. О, не е мустак. Страхотно. Сега учам банята. Ще използвам продуктите. Ще използвам продуктите за лице, за пилинг. Просто ми се щеше да пробвам. Представете ли си гримове, които са такива перманентни, но трябва много внимателно да се нанесат, иначе няма оправяне. Его е. Едно време с какво ли са гримирали? С въглища, примерно. Въглен от печката, чертая точни линии с разни растения. Те затова и картинките в пирамидите траят вече хиляди години. Вау! Надявам се хиляди години да не трае това оранжево червило, и са особено сенките. Ще няма са добре нещата. В контраст на косата, на оранжевата коса, както беше казал един мой хейтър или почитател, не знам. На перхидроната коса и на фейкосните. Аз ли да мълча как да сте хейтери? Аз ли? Като ще хейтваш, кажеш, много си проста и това е. Такива неща, факти не се казват, защото винаги може да се оборят. Перхидрол вече не съществува за бъдещето на коза от 1996-та, примерно. Голямото междучасие. Тогава се правихме перхидролени. Устните, така Господ ме е създал с такива устни и отделно аз, където правя така, помага. Това е. Иначе като хейтваш, кажеш, много си проста, много си грозна, не, защото пак е субективно. Примерно кухалейка, някакви такива работи са. Нещо, което трудно се доказва без IQ тест, да речем. И така. Сега е стояла цяла нощ, сигурно. Е тук на това стъкло. И аз я видях случайно сега. Не иска да яде сьомга, не иска да яде синусиране. Сложих малко течен шоколад и тук. Сега тя ще си го хапне и ще си отлети. Пред това може да си мъжилне, разбира се, за благодарност, защото те малко са такива. Малко са такива като скорпионите. Това им е природата, не че нещо лошо. Мислят просто така. Такива са си. Добре, поне шоколада хареса. Знаех си, че и ти обичаш нутела. Яко. Да слепнем от слънце.
пуснали два вида портокалов сок. Един е 78 пи, друг е един и нещо. И аз взех по-ефтиния. Все едно са направили по-скъпия и после са измили казана. Измили са казана и водата са, нали? Да, така е. Бях малко скрънза. Защото купих много неща за тъпкане и сладки неща и ми досвидя там пари за сок и нека ми сега. Дадох мед на усичката. Къде съм я оставила там? И чакам и птичките да хапват, ама понеже седи и гледам усата и затова и те само идват, виждат ме и чао. Почвам да чистя, да оправям и така. Чао. Гледам много интересно видео. 10 човека ли колко бяха или 20, които са придобили супер сили след инцидент. Математически, някакви станали са по-силни и така нататък в процеса на гледане, но интересно, като си представям, че много маничка част от мозъка си използваме някой от нас, изобщо не използват и това, което имат като цяло, но това е друг въпрос. Като си представям колко много капацитет имаме, който не използваме, ще кажа неясно защо, но ясно е защо. За някой ясно, за някой не е. Просто ДНК-то ни е заключено така. И не много от нас са с отключено ДНК. Единици са. Тия хора ги наричаме Айнщайн. И така нататък. Чао от мен. Ако ми донесе най-накрая картофи. Работи във ферма, картофи купуваме от магазина. Цветята ми цъфнаха, още маничко и направо ще се взривят. Тази тор, която им сложих, сили белите топченца, майка не се слага зимно време, нали сме слага седно време, защото ги карат да растат. Да, имате те, точно тези са такъв вид, който расте през есента, така че направо ментата ми подивя. Ментата ми излиза от саксията. Карамфилите почнаха да цъфтят. Чудо. Ама доволна съм. Много зеленина. Розите и те изключително много бяха пораснали. Трябва да ги орежа, трябва да ги напръскам. Всичко ме ни чака. Айде, бай! Страхотна топчена супоманджа направих. Сложих малко лютичко. Имаме багетка ето тук. И гледам едно интервю на Галин. Did you like it? It's good? Happy? Okay. Моят мъж отива да вземат шкафа, който трябва да стои тук. Сега ще преместя тези неща. Картината ще махна и преоблека яката пижама, защото изкъсах ципа и сега е тук. Е тук отворено. Да, ми се вижда попа. Пристигна пратка за мен и аз към я отвори. Ето отваря разкошен пръстен и ми направи добро впечатление, че го изтри първо и тогава ми го сложи на ръката, за да блести. Много е красив. Разкошен е. Викам, кога трябва да се случи това нещо сега, да отидеш да вземеш този шкаф, да наемеш някой? Искаш ли аз да наема някой? Ти ще платиш ли? Имаш ли пари? Ще платя. Понатиснах го малко и се раззвъня. Вика, ти намери някой, аз ще звъня. Аз намерих няколко. Само, че те не работят събота и неделя ушки. И понеделник, то работи. И намери някакъв човек. И така. Айде. Да действаме. Изчистих си стая. Най-накрая вече всички дрехи са по местата. Има някакви тук неща, които
трябва да изчезнат. Но още взето всичко е наред. Разбира се, ако това е моята къща, ще бъде по различен начин. Тук ще имаш кафе, гардероби, всякакви вградени неща. Но не сме собствените и правим каквото можем с подръчни средства, без много да се влага. И така, въпреки това е уютно, добре. Ето. И я да отворим тук. И покажа как ми се получи гардеробната. Якетата, роклите, не че преди не бяха така, но сега вече имам и горен ред с някакви блестящи буски. Да ми ходя на пижамата. Привличам се, не мога да посрещам хора вкъщи. Ще облика нещо прилично, някакъв антон. И действаме. Розово злато, сребро, зиркон и гарнет, мисля, че беше. Не помня камъка. Ще го видя и после ще ви кажа. Майка взе специално тиксил, как се казва лекопласт, в България му казваме. Switch it off first. You switch it off. Sorry, baby. What? I'm apologize. Oh, and it's even on video also. Да. Also is on video? Holy shit. Да, I know how to apologize. I know. I'm sorry, but you're not right. That's my apology. I'm joking, I know how. Добре, купих на малката келешка моята племеница. Е тая раничка. Сега ще ви покажа. Видяха неща с намаленията и от колко пари е била? Повече от 8, защото има втори етикет. Да кажем, че е била 8 паунда. И сега е на 3,28. И я грабнах за една от келешките. Така. Пристигна втората част. Майкъл е с двама човека. Той отиде на място на адреса и го натвариха. Сега сме сложили хавлийки и така. Горе ще сложим, за да не го надраскаме, после ще ги търпаме и така. Има осветление в тази част. Беше в тази и в тази. В тази не работеше, беше изгоряла и аз го помолих да сложим тук и тук. Тук няма да свети за момента, докато не намери друга лампа. Но имате преди, че тази секция на 30 години, така че може и да не успеем да намерим, но it is what it is. Така, тук го скъсах малко марката, но пък имаме документи. Почистих го отстрани отгоре, предстои само отвътре. Гладни сме, похарчихме 50 паунда за не знам за какво. Той взе 2 белия, взех месо, такова тънко прошуто, сиренце, пармеджано, 2 моцарелки. Not that much. We doesn't buy that many stuff. $50. No. И така. Ready? Bravo, baby. Good job. Bravo. And this one? No, just hold the other ones together. It's not actually covering Okay. Okay, let's go. Okay. I'll try to be elegant. For what, ready, actually, you ask? Ready for what? To lifting these things. Okay. How? From here to there? Just... Yeah. So now from down? Or I'm not high enough? Will have to be from down. From down. From
not that way. I wouldn't say I would say lift it from the front. Do you want to go this side? No, Okay. it's much better. Careful with the one behind you. Yes. No, Okay, come on. I can't. So what are we supposed Put to this do? down. So how I can is see this way. Yes. Yeah, and now I can. Yes, yes, that's what I can do. Mm-hmm. Got it? Yes, I'm okay. It's not clear. It's not clear at all. So don't rush. Yeah. Need more this way. That's a good idea with the towels. Brown tape. It's not correct. For what? Or maybe the towel's not correct, that's why it's illusion. No, it doesn't go back a Doesn't little bit. straight. Yeah, let's go back to there. Yeah, I would like to be perfect. Because this will bugging me. And then I'll push by myself and I'll scratch it. Yeah, this needs to be more. But what we'll need to do is lift the bottom out so I can get the plugs down and plug them in. No, this is the here with reason. This cover will come and all behind. I need this and for the hoover and for everything. Everything will be. Yeah, but I was going to say that there's an empty plug there. So you can just leave that one in, but leave that one for the hoover and stuff? No. Whatever. No, anytime this decide to make picture or something, I need to have control on the cover. I understand what you say will be good there, but I'm not trusted. Oh, okay. That'll be it. You understand what I mean? Whatever. Yeah. Okay. Now, take the cover out underneath. Did I need to put this like a, see, like the magic? See, I move all without you move the, Good. what's the word for it? You know when you're sitting on the table? It's not correct. This needs to be coming a little bit my way. Yeah. But also have a little gap there also. So you're talking like 2 or 3 mil. Yeah. No, too much. I didn't touch it, you touch it. Good. Yes. So, that's it? Yep. I'll apply from the other side. That's fine. It's a little bit far from the wall, but that much. But is what it is. It needs to be the same as the bottom one. This is what I asked. If it's too much, we can No, it's fine. put it. No, it's better like that. I think. I mean, let's push it to the wall, huh? Why not? It's just a little bit far away from the wall. Why not? It's good like that. I think. And also have metal things here that were supposed to be turned up but they never used them. That's the way it's supposed to be, like flush with the back. I know, but I mean that into the space even slightly will look the room bigger if everything is more this way, and that is about that size. I'm not touching anything.
Perfecto, perfecto. Just leave small gaps for the cables. I prefer like that. How would that fit cables? The cables are already there. Or no, where the cables are? Up. Ah, okay. You've got. Okay, okay. Okay, I need something to eat before I turn into a grumpy ass. Thank you. Mm-hmm. That's good. That feels good. I just was worried about this stuff, Yeah. but some of them have some. Понапълних някакви неща. Айде да ви разведа. Този чайник може да го намерите в Harrods. Около 300 и нещо, 400 паунда струва. Паднах като му видях цената. Аз съм го купила от Charity Shop. Уникално. И заслужава почетно място в секцията. Това ми е част от колекцията. Ето е тук другата част. Ето е тук и третата част. Имам някои щупени неща. Ето там и други неща. Тия неща трябва да ги опаковам и трябва да ги изпращам за България. Ето тук имаме чаши в зелено, цветя. Тук имаме другата част от сервиза. Много в зелено и цветя. И ето тук как изглежда. Чашки. Кралицата. Джубай. Бурж Халифа. Книги. Малко книги сложих. Така за разкош. Новата свещ. Коледната. Махнах и капачката, защото не се вписва. И ето това. Отдолу, не знам, ще сложа някакви работи. Тук трябва да поправя, защото е... Изключете. Изключете тази част. Добре. Отгоре мисля да сложа ето тази ваза. Ето тази ваза. Само, че слагайки отгоре има такова дъно. Трябва ли да подложа нещо, не знам. Или пък може да сложа тази ваза. Или пък да сложа цветята отгоре. Не знам, просто искам нещо да сложа отгоре, но ще видя какво. Супер! Като поправя, разбира се, ще стои много луксозно ще стои. Я. Браво! Разкош. Аз съм хепи.